много боя, защото тук случая беше, че тя допусна грешките и самата Боряна също беше самокритична. Успех бъл бе сега с лентата. Успех желаемо. Браво! Видях ти реакцията на Марияна Павлукова и на Бранимира Маркова. Отдъхнаха си и те. Браво, Бубе! Браво, достоен завършек. Чудесен подарък за всички почитатели на художествената гимнастика. Очакваме и адекватно оценяване. Надяваме се на обективно дадена висока оценка за това изпълнение. Да, това ще бъде от случаите, в които тя има за какво да претендира, защото наистина представи страхотна лента. Работата с уреда беше почти безупречна. חברים יקרים, יש לנו הפתעה קטנה קטנה, תמתינו עד אחרי הציון, לא לצאת עדיין מעולם. Просто като един изигран танц, който мина на един дъх. За нас. Да, и знам, че този космически глас просто няма как да не вълнува хората заедно с изпълнението на Боряна. Чудесен финал за индивидуалното състезание за нас. Каквото и да решат съдиите, можем да я поздравим Боряна. Има две титли тя от това европейско първенство в отборното и в шампионата на топка. Мисля, че ще бъде заслужено и тук. И тук да вземе. Ще видим. Ние наблюдаваме. Ами най-високата в момента оценка е 33,750 за Дария Таманов. И след това има точка разлика към втората израелка. Боряна е съвсем друга класа гимнастичка. Трябва да го видим. Трябва сега да се отрази. Да, това трябва да... Ето за тези три кълбета говоря, които дават възможността за допълнителни две десети в риска, отделно ловене на земя, ловене с крака. Колко много емоции имаше в това финално движение. Увеличава стоеността на риска. Поздравления за целия български щаб, за работата, за усилията, които полагат, за търпението. Оп! Какво? 34,050. Браво, чудесно. И злато. Браво, Боряна. Браво, Мариана. Брани. Честито, честито. Българи, можем да бъдем само много, много щастливи от това. Толкова много има емоция предадена в тези финални кадри. Злато за още едно отличие и то златно за Боряна Калейн от тези финали, заедно с титлата на топка. Много спадове.
като във всеки в кариерата на всеки спортист имаше, но до нея плътно седяха треньорите и президента на федерацията. Нито за миг не се отказаха от нея и нито за миг не нямаше моменти, в които да се усъмнат в нейните възможности, в това, че